Здравейте! Аз съм Десислава Иванова от Sacral Universe. Днескашното прочитане на картите ще бъде насочено към това, коя съм аз или кой съм аз и какво искам да се случи в моя живот. Нека да видим първо кой или коя съм аз. Вие сте човек, който определено знаете своята сила, но в момента сте насочени към ситуацията, в която искате да работите, искате да разширите своите знания, своите познания, своите таргети, които са насочени към финансите, към това вие да развиете повече вашия личен бранд, вашата фирма, вашите лични качества, които ви помагат в финансов план. Ето и следващата карта, която излезе, ни показва абсолютно, че вие сте насочени към себе си, към своята самостоятелност, към своето израстване. Изцяло това са само карти, които са насочени към земното, към финансовото. Стремите се да направите и някаква инвестиция в живота си, събирате пари, търсите варианти. Абсолютно човек, който е стабилен. Ако става въпрос за жените, това е женска енергия, това е сила, това е красота, това е материализиране на всичко, за което си мечтаете. Това е възможност да израствате и да ръководите сами собствения си бизнес. За мъжете при вас се очаква да пристигне такава жена в живота ви, или вие имате такава жена в живота си, за която трябва да вземете своите решения. Въобще, вие сте човек, който в момента изключително се е насочил към финансите и към взимането на правилните решения, към получаването на уроци. Може да се записвате на курсове. Въобще изцяло сте насочени, изцяло периодът ви е насочен към това. Как вие да израснете, как вие да се стабилизирате финансово. И нека сега да продължим и да видим какво всъщност ви очаква в живота. Това сте вие, а какво ви очаква в близкото бъдеще. Какво ви очаква в близкото бъдеще. Вас ви очаква абсолютно движение напред. С сила, с увереност, с стабилност, доста бързо израстване и сбъдване на плановете ви. Точно, по правилния начин, парите идват към вас. Въобще в финансов план всичко, което сте си закодирали, всичко, което сте решили, че трябва да ви се случи и сте го планирали, то започва да идва при вас и да ви се случва. Края на лош период настъпва. Период, в който сте се чувствали изморени, изтощени, наранени и губещи. Този период за вас настъпва. Той приключва. Вие сте останали с своите уроци от този приключен момент и етап и към вас идва една светлина, една любов, една надежда, която се сбъдва. Нещо, което изцяло ви помага, за да влезете в своя период на финансово благополучие или на това подходящ човек да дойде при вас, който да е стабилен, ваш партньор, който се насочва към вас, към вашия живот. Това за момента е, което се случва, което идва към вас, което е нещото, което в близко бъдеще ще ви зарадва. Това е вашата стабилност. За вас бях аз, Десислава Иванова от Sacral Universe. Надявам се това да ви беше полезно и този отговор да ви донесе стабилност и щастие.